от Търговище. Работи в Баку от 2008. Резултатът вече е на лице. Преди всичко в ансамблите, но тя има индивидуални състезателки. Може би ще ги видите утре, ако дойдете в зала, в арена Армеец. Често използвана музика в ансамблите, в фигурното пързалене, Кармина Борана. Това е един от най-младите състави, 4 от момичетата са родени през 94-та година. Силна композиция, в която ще запомним това италианско поете, изпълнено и от петте момичета. За момент видяхте Мариана на екраните. Азербайджан се появи на световната сцена сравнително скоро, но Баку вече успя да зарегистрира едно световно първенство, две европейски и няколко турнира за световната купа. Нищо чудно, тяхна президентка е първата дама на републиката Мехрибан Алиева, според думите на Мариана Василева, тя има абсолютно пълната свобода за творчество, селекция, подбор и планиране. Най-доброто класиране на Азербайджан до момента е в Мие на световния шампионат през 2009, когато завършиха четвърти.